Повече от 30 години нямаме асфалтирана нито една улица. Инфраструктурата е в окаяно състояние, като отговорите са няма пари. Всички си плащаме данъците, няма как да ни обясняват, че пари няма. Започнато е изграждане на канализацията, може би преди повече от 10 години, като се изгради само един етап от канализацията и се изгради така, че най-добре да снимате, за да придобиете реална представа как е изработена въобще канализацията. Човек като погледне, на пръв поглед остава с впечатление, че е направена една велоалея. Една пресечка надолу, няма нито една асфалтирана улица. И ще видите какво чудо е измислено след разкопаването на улиците и прекарване на канализацията за обратни води. Просто е уникално. След тях минава ВИК и след нас минаваме ние с всичките перипетии. Не знам какво трябва да се случи, да се обърне количката на инвалида или не дай си Боже нещо по-лошо, за да може да се вземат някакви мерки. Да, моите съграждани наистина имат основание, но аз съм тук за да кажа какво всъщност е решението според мен. Според мен решението е целево финансиране от бюджета на държавата за малките населени места около големите градове. Това е единственото според мен възможно решение. С целевото финансиране говорим да може през общината се кандидатства за асфалтиране на улица, благостроение, за спортните площадки, но това трябва да е само единствено за малките населени места. Защо община Бургас няма достатъчно? Да, община Бургас има проблем с бюджета. Той не е само от сега, той е от няколко години, но така или иначе всички големи проекти, които сме ги почнали, минават през министерствата. В 2016 бяха отпуснати 2 милиона и 400 хиляди, ако не се лъжа, а сега с новите цени на строителните материали не мога да бъда точен, но не по-малко от 3 милиона, може би 3 милиона и половина. Специално за... И това е само единствено от Министерството на околната среда и водите. Нашия проект стои от 2016 там. Благодаря. Както и разни други проекти. Благодаря.